Разкривам ти тайната. Защо детето ти е изморено след училище? И преди да посочиш екраните като основен виновник, изслушай ме, защото причината е на съвсем друго място. Истината е, че когато детето прекрачи прага на домът ви, то влиза в среда, която или му връща силите, или ги изсмуква допълнително. Ако у дома въздухът е тежък, а светлината слаба, умората става двойна. С малки промени обаче можеш да промениш това. Първо, отворете прозорец и направете 3 дълбоки вдишвания. Второ, сложи чаша вода на бюрото му, без подсладени напитки. И трето, пусни повече светлина в стаята. Или заведи детето до прозореца и постойте там няколко минути. Първо ще забележиш, че задачите минават много по-леко. После, че вечерите стават много по-спокойни. А след седмица ще усетиш детето си много по-съсредоточено и уверено. Истината е, че тези съвети работят и то много добре, но не дългосрочно. Ако искаш да разбереш какво наистина може да проработи за твоето дете дългогодишно, то канете на безплатният уебинар, който организирам на 18 септември от 18 часа и 30 минути. В него ще споделя още много полезни съвети за по-фокусирани и жизнени ученици. Запиши се, линк за регистрация към безплатният уебинар ще намериш в коментарите.